Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте, мои гости, Веселин Козарев, управител, така? Директор. Директор, се бъркам. На ОП, общинско предприятие, градини, замислих се кое е първо, кое е второ. Да. Нали? Градини и паркове, аз пас Бучен ред. Да. Така, той не е идвал 7-8 месеца, но си спомни или си е записал нашите зрители какво му бяха препоръчали да направи, поискали и някои неща, нали, са свършени. Абсолютно, да. Да не те поставим в неудобно положение, да ви кажа къде беше. Такова. Има някакви претенции, може да се свърши. Айди няколко неща, да, положителни да кажем от тефтера. Какво е? Разбира се, да. Да се отчетем. Да, ами имаше проблеми с надвиснали клони, опиращи фасади. Сме ги изпълнили на гражданите, които са искали. То основно това бяха, имаше почистване след премахването на гаражите, където сме могли. Там това е също сме сериозно, сме го почистили. Сега тук имаше един господин за шадравана в парк Белите брези. Там така отворена темата, защото се оказа, че има майки, които не искат да има шадраван, защото пък децата не може да контролират да ни ходят вътре, да се къпат и да се плискат. Други разбирам, че имат желание. Там ще видим в някакъв процес на работа, може през лятото да направим някакво събиране, да видим кой какво иска, за да се установи накрая, нали, какво трябва да се направи точно. Иначе, като общо взето, това, което хората са свързали, и не само хората, които са ми говорили при вас, ние за миналата година сме обработили над 2000 сигнала. Аз още като бивш общински съветник на Съюза Пловдив и сега като представител на отново на Съюза Пловдив в градини паркове, сме държали много винаги да бъдем сред хората. Аз мога да твърда, че всеки един сигнал, който е получен в градини и паркове, съм се стремял аз да присъствам на място, да се видя с хората, да обсъдим какъв е проблема и по най-кратки срокове да устраним това, което е имало нужда да се направи. Така, вече пролет настъпва, така по-активен сезон за вас, макар че бюджета не е прият, това пречи ли ви? Ами, честно казано, имаме много, имаме много трудности, предвид това, че не само, че не е прият бюджета, но и много доста урязан бюджета и все пак, пак казвам, успяваме да се справяме. Ви знаете... Ами, били отпуснаха малко пари или не, те на районните кметства? Не, на районните кметства отпуснаха ама пари. Ама техника ви купиха на вас? Да, купиха ни техника, предвид това, че техниката не е много стара. Вишките са ни на повече от 25-30 години. Аз средната възраст на вишките са ни 95-та, 6-та, 7-та, така върват като възраст. Камионите са ни по-голямата част 2001-та, 2-та, 5-та, 6-та, така имаме много малък брой, които са по-нови. И сега закупихме сравнително доста по-нова техника от тази, която разполагаме ние, макар и втора употреба. И да, вече в експлоатация и ни върши много, много качествено и много добре се справяме и с нея. Пример е, че без техника ни не можем да работим. Дори едно почистване на река Марица, което моя бригада го извършваше целогодишно и се мъчи цяла година трима човека да укусат тревата вътре в коритото, ние показахме и доказахме, че с техника това може да случи за около един месец. До къде стигна там сагата с почистването? Ами, почистването сагата е до там, че нас, ни като предприятие, ние имаме отговорността да почистваме с
наши сили, колкото можем, нали, дъното на реката, но годините има натрупани много наноси, има вече развита коренна система на растителност, която трябва вече да се намесят по-сериозен ресурс, за да може да бъде отстранена. Иначе, което зависи от нас, към момента 95% от реката е изчистена, остана там едно малко пространство, което чакаме в момента просто на фана зимата и чакаме да изсъхне много екално, за да влезем да го окусим. Удовършим, искам да кажа, че цялата река е, нали, окусена, но островите, които стават проблемни, които вече са превърнали в гори във времето, те си остават такива и там вече трябва да се намнеси по-тежка техника, и, за да се случат нещата. Така, сега да кажем голяма новина за нашите зрители, които като родолюбиви пловдивчани не можаха да прежалят Белодробна болница, че да. Беше затворена, но сега, доколкото разбираме, там кипи живот тези дни. Днес имаше ли акция? Да, от тонзи ден. И утре ни ще снимаме. Кажете сега какво става там. От вторник сме вътре в Белодробна. След среща с кмета на Пловдив Здравко Димитров се установи, че трябва да влезем, да почистим, за да бъде достъпно и обитаемо за прииждащите бежанци. Това, което сме направили към момента, е, че сме изчистили една голяма част от предната част на двора и малка част от задната, тъй като двор е доста голям. И смятам, че сме го привели към момента до някаква степен, нали, има още работа в момента. Изнасяме растителността, която е отрязана, да бъде преведен във вид, в който да бъде обитаем. Нали, те първа пейки ще слагаме нови, там където има нужда ще видим дървета, са понадигнали тротуарите, ако можем ние да помогнем с нещо там да поуправим. Така че колкото е възможно ще го преведем в някакъв вид. А освен вас, кои работят на терена? Да, вътре също така са колегите от чистота. Те днеска влизнаха и изчистват вътрешната част на сградата, тъй като тя е в така изоставено положение, нали, има доста букуци, които трябва да се изчистят. Вече там в последствие, това, което знам, ще влизат, нали, бригади да се освежава, да се бойдисва, където трябва да може с нормален някакъв хуманен начин на живота. Украинци ще има ли доброволци или не знам? Ами това, което знам аз, че този уикенда ще има, може би от утре или уикенда, ще има още групи украинци доброволци, които ще дойдат да помагат за почистването. Сигурно и украинки ще има. Предполагам, за тях трябва да осигурите ръкавици, те са. Да. Да чуем един зрител. Ало! Ало! Добър ден! Добър ден! Обаждам се от улица Граф Игнатиев 24. Днес приключиха на направата на паркинг в нашия район. Много сме доволни от работниците. Най-хубав е паркинг на града. С помощта на господин Стаменов в район Централен кмета. Да. Сега, имаме един проблем. Поставиха едно осветително тяло, което е в Кесен. Искам господина да изпрати група, да дойдат да почистят клоните на осветителното тяло, защото тялото свети на Кесена, а не на улицата. Добре. В същия момент се прави някаква градинка да се организират, да довършат те работата. И това прави, да. Благодаря. Добре, сещате ли се коя градинка? О, да, разбира се. Аз вчера бях там, тъй като след изграждането на нови паркинги остава нашата част с озеленяването на градини и паркове, след това са озеленявали. Да, в момента предстои озеленяване, обработка на почвата, докато не е в много хубаво състояние, ще я пообработим. Ще бъдат засадени в самия паркинг растения, храсти, пък отпред ще видим, мислим за сега само трева, но може и нещо друго да се измисли. Относно сигнала на госпожата, аз ще отида да го проверя с моите колеги, защото ме да, малко какъв е проблема. Да, те правиха санитарна резидба на самата улица, но това ще го направим. По-сложен е другия проблем, че много зрители искат да се смени името Граф Игнатиев по край тази история да. Се е. А тя градинката сигурно няма име, поне градинката да я наименуваме
героям Украины. Ами там е нова изградена градинка. Там преди нямаше на самия тротуар зелена площ, но в последствие... Добре, и сега ще кажете как се готвите за едно голямо събитие. Колеги, пуснете клипа да подсетим зрителите. Да почистим заедно нашия красив и зелен град на 2 април. Община Пловдив кани всички граждани да се включат в първата кампания за общоградско почистване на цялата урбанизирана територия на Пловдив в един ден. Начало 10 часа и 30 минути. Край 16 часа и 30 минути. Къде? Във всички райони на града. Всички локации, на които ще бъдат раздавани чували за събиране на отпадъци и ръкавици, може да намерите в нашия сайт potv.eu и в сайта на Община Пловдив. Така, други ден, така ли? Да, в събота. Пада голямо почистване пролетно. Така е, да. Нещо като едно време му се викаше Ленински съботник. Точно, да. Кажете как се готвите и хората да знаят какво, как биха могли да се включат. Ами, както се видя и на рекламата, мероприятието стартира в 10.30 до 4.30, кой когато има, по което има време да се включи, ще е добре дошъл. Има разпределени пунктове в всички райони в Пловдив. Тъй като те са много, няма как сега да ги изборим. Всеки може да се запознае в сайта на сайта общината. В Facebook група има в страницата на страница, казва чисто зелено във Facebook. Може всеки да я посети. И много е важно тук, когато гражданите помагат за това почистване, да разделят отпадъка. В смисъл такъв битови отпадък да се разделя от биоразградимия, защото много по-трудно ние ще можем да го вдигнем, нали, страната на чета трябва да го вдигне, да го закарат до Цалпица, пък ние тази биоотпадъка ще го вземем и ще го обработим в компостираща инсталация. Така че е много важно това нещо да се разделя, да не се умесва буклук. А с какво трябва да идват? Ами, то ще има осигурени дезинфектанти, ръкавици, чували на пунктовете, минерална вода дори ще има осигурена от спонсори. И награди ще има. Награди ще има накрая, да, доста фирми се включват. Коя е най-голямата награда? Лека кола няма да има. Не, лека кола няма да има. Ами, те са много различни. Различните фирми с ваучери, предоставят ваучери, с които може да се позарува в магазини, дори има предоставяха ваучери за вечеря в избрани видови ресторанти. Така че наградите са интересни, но нека хората да дойдат заради каузата, защото все пак това е важно за самите нас, нали? Все пак ние сме, ние произвеждаме тази като хора мръсотия, сега е време, нали, да помогнем и да се изчисти. И затова е много важно всеки един да се включва, така че призовавам хората. Преди да почне предаването, аз така разказах на госта спомени от 2000-та година, когато ние организирахме нашата телевизия, едно почистване на улата, някой може би се сещат, беше кафе за смет. И дали заради кафето, дали заради каузата, тогава нямаше толкова голяма активност. И лута, дето си казва, я излизахме. След 10 дни същата работа. Така че проблема не е само да се чистим и да се пази. Да се пази, това е основното, да. Да се пази. Да чуем един зрител. Ало! Ало! Добър ден! Добър ден! Намалете телевизора. Сега, да, момент съм. Казвате ли? Да. Слушаме. Господин Козанев спомена за бедните брези. Да. Не искам да се изтъквам, аз съм един от първите, които съм участвал в построяването на парка. Сега, имам два въпроса. Живея на Ружа,
улица Ружа. Срещу парк Ружа. Първото нещо, което ще кажа, дойдоха едни, където идваха някога дърварите. Може би и сега да им казва така. Което рязаха колите на дърветата. Посяха от личната страна на улицата и стигнаха до нашия вход и оставиха работа недовършена. А на кой номер е точно? Къде по-точно? На кой, на номер? Кой номер? Ружи 11. Добре, ще го погледнем. Добре. Извинявайте. Записа си господин Козарев, работата недовършена от дърварите. Така ли записахте? Как им викате сега на тези? Пак ли дърварите едно време както или? Или оператори на... Четвърта бригада при нас, така са, официално така са и наименуванието. Четвърта бригада, да, тъй като има номера на бригадите. Да, те са бригадата, която се отговаря за санитарната резидба в града. Сега, доколкото следи вашата дейност, благодарение там на вашия пиар специалист, може би, напоследък има доста, така се информират медиите, за доста залесявания, съдени на дървета, съвместно с различни, както се казваше, трудови колективи. Да. Откъде идва инициативата? От вас или от фирмите? Ами, значи, лично ние в началото на тази година сме засадили може би близо над 600-700 наши дървета, наше производство. Отделно имаме много фирми, които даряват на нас, както не на районните кметове, дървета, които с наша помощ успяваме да ги засадим на подходящите места. Дори сега скоро в събота имаше една голяма инициатива. Фирма Липхер направиха така много сериозно кампания в целия град. Успяха да осигурят дървета, да се засъдат, да са в парк Рибница Бойди са хапейки. В други райони също имаше възстановяване на детски площадки. Те първа сега, след може би около 10 на дена, имаме пак една много хубава инициатива така да го кажем, представителите на ЕКОНД за Пловдив. Те ни даряват 44 дървета, 22 липи, 22 чинара, които ще засадим около научно изтователския център в Тракия, който в момента ние подготвяме терена, тъй като след построяването на този център, отвънка зелените площи ни бяха в добро състояние и ние сега се стараем максимално добре да ги подравним, да ги запълним и да засадим съвместно с тях тези дървета. А дърветата ви ли казвате какви или... Да, хубаво е, че фирмите... Си имат предпочитания. Ами, как пак казвам, хубавото е, че доста голяма част от тях се съобразяват с нас. Все пак ние трябва да кажем, нали, какви видове могат да бъдат засадени. Нали, които са по-благоприятни за нашите условия в града. Мисля, че бяхте казали, че с епохата на палмите свършихме, нали? Но разбира се, да. Както ами ако някоя фирма момента, деца вика с парите си иска палми, да такова... Не, ще ги пренасочим да закупят съвсем друга растителност, но не и палми, със сигурност. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Радвам се да видя този млад човек, и предишните му включения много му се зарадва, защото един младеж, който е инициативен и аз имам коректен въпрос към него, който съм задавал още когато нашия централен кмет беше кмет на район Западен. Има някаква светлинка, от няколко дена виждам, посещавам парк Гребна база и от преди две седмици в югоизточната част, там където са охранителното поделение на полицията,
се започне едно хубаво нещо, което обаче господин Козарев трябва да стане навсякъде. И то на пръв поглед, само като погледне човек, касае храсти, изсъхнали, паднали дървета между парка. Това касае около цялата гребна база и тези ваши хора са разчистили някъде около 300-400 квадрата и е станало нещо прекрасно. Но това трябва да стане около цялата гребна база. Също трябва да стане в парка от Брачката могила, хирургите и тази част, която е гората. В момента е толкова грозно. Големи стари дървета са паднали и съхнали. Изсъхнали клони. И на пръв поглед човек, колкото да не е специалист, се вижда какво трябва да се направи. Вътре излизат едни хръсталаци, такива сливи, шипки, това. Просто, ако не сте видяли, може би сте ходили да видите, знаем, да. Тези 500 квадратели са колко, какво прекрасно нещо е. Това трябва да стане около целия там, розариума, до чак до чедърите там. Нещо прекрасно. Дайте да го направим и ще стане нещо действително. Ще влезе въздух в тия дървета, ще се махнат тия и ако трябва там, дайте на социално слабите съхналите дървета. Да, вие знаете какво прави там, аз не знам, нямам представа, но аплодирам това, което си започнали, сигурно по ваше нареждане, ако може да се направи прекрасно. Добре, бували. Ами благодаря на господина втори, да, ще има ли в този район? Да, ще има доброволци, които надявам се да помогнат да изчистим. Нашия зрител може да отиде. Може да участва, разбира се. На това място. Да, това е по мое нареждане. Започнахме също и с трезвители да започнем линията, която е между улицата и гръмната, да се почиства. Малко по-надолу вече към острова и Джия Бич. Там има едни частни терени, които ще трябва да ги прескочим. Наясно сме, прескочили сме го, другата страна пак сме изчистили от мъртва растителност. Остана да дигнем, има изпаднали дървета, които ще... Максимално с ресурса, който разполагаме, гледаме максимално да работим в тази насока. Предвид това, че сега идва и кампанията за косене на тревата, което за нас е така доста сериозно предизвикателство, защото промяната на климата така допринася за по-бързото развитие и растежа на тревата и това нас малко ни затруднява, но нали, гледаме максимално да се справяме и с този проблем. Всяко правилно съм запомнил, вие започнахте някакви обследвания в лобота ли на здравословност на дървета, което се оказва, че е проблемно? Ами вижте, то е проблема в лобота и в парк Одих култура е идентичен. Едва ли ще открием нещо по-различно, макар че ние сега започваме от лавута, но съм сигурен, че и в парк Одих култура е същия проблем. Да, живот и здраве, след април месец, като започна вегетативния период на дърветата, може би след средата на април, ще направим една фитосанитарна оценка на целия парк лавута. Той може би около 450 декара някъде площа. И след това ще изискваме и от общината със средства предоставени да успеем да вкараме максимално повече хора и техника вътре, за да изчистим тези изпаднали дървета, тъй като много имаме страшно много жалби и хората наистина не могат да се разхождат свободно, но имаме в града такива паркове, лесотесевод, лесопаркови пространства, които ни трябва да се възползваме от тях. Няма нужда да излизаме извън град, като го имаме предоставено. Иначе от градини и паркове мога да твърда, че за последната година сме направили миналата есен едно голямо прекрасно инициатива в парковата. Изкарахме близо 30 камиона и повече мъртва растителност, изпадали дървета и съхнали. Работили сме 3 седмици преди това, една седмица след инициативата сме отделили един месец от бригадите да помагат. Сега по същия начин след 2 април започваме да влизат бригади отново в парк Лавута, да подготвят растителността, която после на 16 април съвместно с граждани, които искат могат да заповядат, това ще е втората инициатива, която ще направим отново да изкараме възможно повече от изпадалата растителност отвънка, за да може да извозим след това с нашата техника. Така че ние максимално успяваме да правим хубави неща за поддръжката на тези райони, но
стили, честно казвам, силите ни не стигат, за да успеем да го поддържим изцяло. Затова ще се обърнем към община Пловдив за някакъв вид финансиране, за да можем да се наемат хора повече и техника. Хора. Абсолютно, да. Има ли квалифицирани кадри, свободни, които да наемат или трябва да... Ами, честно да ви кажа, много е трудно с наемането на квалифициран труд, защото предвид ниското заплащане, успяваме да, така с молби, с обещание, че нещата ще се променят, да запазим хората, които имаме в момента. Защото за миналата година имаме така на час напуснали хора и за съжаление много трудно на тяхно място се връщат нови. На минимална заплата. Ами да, една голяма част хората са на минимална заплата, другата част са около минималната заплата, което в днешно време е просто на ръба на мизерията. Така, точно. Аз минали път мисля, разказвах за една наша зрителка от Франция, която ни пише, че тази професия там, градинар във Франция, високи заплати, да, образование, ами, състезание за най-добро селище, озеленено, вика, това е цяла така култура. Така е, там заплащането е съвсем различно, хората, които се наемат, са съвсем различно ниво. А за това моята борба от началото, още когато съм застъпил като директор, е борбата да успеем по някакъв начин да мръднем малко заплати, които за съжаление години назад нямат никакъв растеж. Затова сме и на този хал. Ако всяка година по-малко се е инвестирало в тези, така, в това предприятие, нали, ще тяло в момента да сме доста по напред. Да, то на него се е гледало и се гледа на дървари, които подрязва в клоните. Да, има големи изисквания към нас, но не ни е предоставена възможност ние да ги оправдаем. А проблемето на Славчо Атанасов ли беше, много се гърмеше, че много цветя са насадени, бяха направени там часовник ли беше, емблема на Пловдив ли от цветя? Да, има, да, все още съществува, да. Пази ли са това? Да. Ние постоянно сме в залесителни кампании. Сега минаха пролетното залесяване. Живот и здраве, април, края на май, в началото ми започват летници цветя, пак Пловдив отново ще бъдат засадени. Така че работим в тази насок. За нови зелени площи също се опитваме да преработваме в район Южен на Стамболов с Александър Стамболийски булевар, да имаше една огромна зелена площ, която така след строителите, които бяха направили поредния паркинг, бяха зарязали вътре с камъни, бокуци, изчистихме я от миналата година, затривили сме я, направихме кътове с плочки и пейки, за да може хората да се да излизат отвънка на въздух. Така че стараем се максимално да успяваме да изграждаме нови зелени площи с ресурса, който предполагам. Сега почвам аз вече да придобивам самочувствие, да давам акъл. Сетих се, за като чистихме Лута и там цял ден обикалях, след това проверявах и не знам ли е правилна думата, но стоим и скучничко. И ние същи дървета, подредени в редици. И като се сетя, ще валас, какво е правило на времето, па едно такова дърво, па един такъв храст, па такова. Има ли там, ето тези нови площи, дизайнери, които малко по-фантазели, да кажа, да го направят? Относно Лута, той не е конструиран да бъде... Дали, той така е градина, направен, нали? Парк, той е не, конструиран, той е, да, едно да. Време, малко така с видовете, които са засадени, не е мислено да бъде, както в момента е, социализиран и да бъде парк. Нали? Ако беше мислено в тази насока, по друг начин щяха да се развият и сегашните събития нямаше в това състояние, но да, имаме ландшафтни архитекти при нас, които работят, обикалят с нашите техници, умуват на всякъде къде какви видове трябва да бъдат засадени, така че се съобразяваме с всякакви такива норми. Опитайте пак. Ние миналия път или по-миналия говорихме или имали така май за нови сортови китайски или какви ли те бързо растели, имате ли такива? Той има много
дървесна растителност, която е бързо растяща, но въпросът е там, че къде, много е важно къде ще бъде засадена, защото ако се слага на пътната мрежа тротоарна стилка, не са подходящи, тъй като коренната система не слиза надолу, не се разпространява настрани, дига тротоари и пътища. Кои са дървета, с които са с най-подходяща коренова система, тъй като знам, че това е бич? Ние в града най-често засаждаме чинари. Те дори са си наше производство. Гледаме ги от семка, честно казано. Вече след това ги присаждаме в нашите оранжерии. Отглеждат се, засаждат се това навънка и от фиданки стават големи дървета. Също отглеждаме, имаме липи, имаме, в смисъл, купуваме доста растителност, която е малка, за да е ефтина, за да ни, защото все пак вече големите са доста скъпи, и купуваме и малка, за да отглеждаме, това начин ни са доста по-ефтино. Имаме липи, полски ясени, явори, борове, видове хималайски. Здравейте! Ало? Да. Намалете телевизора. Искам само да похваля господин Козарев. Обаждам се от Цанко Дюстабанов 3. Бяхме подали молба да се окастра дървета, които опират в сградата. Получиха решение, човека дойде, разгледа, обеща след една седмица, две да дойдат. Дойдоха, всичко направиха идеално. Ако всички хора в България работят като него, ще цъфтиме. Поздравявам ви, млади човече, прекрасно работите. Благодаря ви много. Аз ви казах, просто за мен е... моето мислене е такова, че аз трябва да бъда сред хората и всеки един сигнал, който бъде получен при нас, аз искам да отида да се срещна с хората на място, да го решим проблема и да се вземат адекватни мерки. Добре. След толкова хвалби идват избори, пак ли общинско предприятие или... Ами, това е интересен въпрос, ще видим. То така се отговаря, ще видим пък. Еми, ще видим, да, още така рано не сме в кампания. Но отговорът не е цял живот тук ще бъда, нали? Не, никой от нас не е роден. Нали, смисъл, не е казвам, че трябва да бъде цял живот на едно и също място. Аз съм бил и заместник кмет на район Централен, пак от Съюза Пловдив като представител. След това общински съветник на Съюза Пловдив и сега съм и директор, така че... Когато бе на последните ни мисля местни избори, Съюза Пловдив направи една... Ние сме говорили, има една пресконференция, на която сигнализира, че има опасност много зелени или потенциално градински площи да се строят. Има ли, оказаха ли се тези прогнози реални и има ли случаи, когато са ви взимали или отнемали площ за строителство, с което не сте били съгласни? Има, да, много терени реституирани, които са в годините са придобили... Те реституирани, ти не могат да се опасат, нали? Трудно. Трудна работа. Това е, че на много междублоково е пространство, има терени, които са частни или, както казах, реституирани. В случая, нали, хората цял живот са гледали, нали, пред себе си една поляна и изведнъж тази поляна се превръща в някакъв нов мастодонт или голяма кооперация. Така че... но пък има и други места, които се пък оформят нови зелени площи. Така че... Стана дума от деви за чинари. И си мисля, като минавам по Иван Вазов, те чинари колко още живот имат? Нали Иван, това са чинари? Да, Иван Вазов чинарите, така да кажем, са в доста така добро състояние. Те не са от... Проблема на чинарите е на булевард Руски. Булевард Руски, така, важно, скоро с колеги си коментирахме, че трябва в някакво време да се вземе да се направи една комисия с колегите дори от Съюзна ландшафтните, ще поканим, нали, други експерти да си кажат мнението, тъй като доста се по-оскатиха, така да наречем, след реконструкцията на Руски.
И хубаво да се вземат някакви мерки поетапно за тях, нали, за засаждане на нови дървета, за да може да наваксат, докато старите вече започват да изсъхват и да изпадат. Тя ще бъде мътна и кървава борбата. Трябва да, преди рязане да дойдете тук и да кажете това няма как да ги спасим. Да. Хората не знаят и мислят, че някой вие си само прави... Като видите вида, в който се намират, те не са добре. Вижте Иван Вазов, вижте Боливард Руски. Разлика е голяма. За съжаление, растителността, съм го казвал и миналия път в Пловдив, е доста застаряваща. Така че хубаво е да се подмладяват. Ни тази година дори сме наблегнали на доста дървета по личната мрежа, където е възможно. Сме засаждали, защото, ето, например, Данил Николаев, успяхме от Боливард Руски до Васил Прилов отсечката да я окастрим цялата. Там имахме поне сигурно на 30 на 40 жалби и толкова издадени заповеди от районното кметство. Успяхме да я оправим цялата, надявам се скоро време да успеем да оправим и другата част на Данил Николаев. И там се наложи, тъй като са вече в доста лошо състояние дърветата, да дрежим някои от тях, които бяха опасни, и близо до тях да засадим нови. Което е много важно. Там, където е възможно, трябва да се подменят дърветата. Но в много случаи гражданите не могат да разберат, че ние искаме да засадим дървета. Напротив, аз, където сме отрязали дърво, искам веднага да бъде засадено ново дърво, но в много голяма част от тротуарите отдолу вече минава подземна комуникация, която ни позволява винаги да успяваме да сложим точно там дърво. И затова много е лошо, когато се отбрежено дърво и след това не може да са поради тесен тротуар или за това, че минава долу някаква комуникация. Така, чешмичките тръгват ли вече? Чешмичките, да, от живота, така пак от другата седмица да сме живи и здрави, съм наредил, тъй като сега се поразваля малко времето, неделя понеделник, след това малко по малко фонтана на центъра ще пуснем, от понеделника ще започна примахването на подиума и до края на другата седмица трябва да бъде пуснат и фонтана на община Пловдив и поетапно започваме да пускаме и чешмичките в Пловдив. Там, където има неработещи... Има ли такива вандалски прояви в този зимния сезон? Постоянно сме сигнализирани. Там с кобиличките, какво става редобно там някои? Вижте, това са едни много, много красиви чешми, които те хорцето, ако не се... Да, хорцето е вече така възстановена отвънка горната част, шапката. Но лошото е, че ние за да възстановим вътре повредата, която е, трябва да изкъртим една голяма част от чешмата. Търсим в момента да намерим човек, който може да възстанови по същия начин, както е изградена сегашната чешма, защото ние изкъртим ли го, после доста трудно ще успеем, в смисъл с нашите колеги няма да могат да го направят това, трябва да се пак е правен от някои част от скулптори, от специалисти в тази област. Същата проблема и с кобилица. Там е направен с един хубав гранит. Да, много красиво е направено, но не е измислено да може да се поддържа. И в момента надявам се да намерим, нали, точните специалисти, които да могат да възстановят и да пуснем чешмичите иначе на другите места, където са по-стандартно направени. Не е проблем за нас да ги оправяме. Има вандалски проблеми в много детски площадки също. Скоро вчера получих сигнал пак на улица Весела и на булевард Марица 140-150. Много деца, големи деца играят върху, скачат върху на малките катерушки, люлки, късат ги. Това е такъв един кръг, който... Здравейте! Ало! Ало! Да. Добър вечер. Обаждам се от Гонда вода 20. Гонда вода 20. 20. Там има детска площадка. До площадката има огромно дърво. Ако може да се подкаси малко това дърво, за да не стане беля. А до не е ли в нея? До око? Къде е дървото? На площадката ли? Ало?
Гондово, да. Аз ще го пърни, ще го проверим. Площадката, дърво, което трябва да се подкастри, да не стане беля. Така, иначе казахте колко там сигнали на граждани, стотици. Ами миналата година, да, над 2000 сигнала сме обработили, само при нас в градини парк, които са постъпили. Вече там от районните кметства, които са идвали, съвсем друга е бройката. Но само при нас това, което е дошло, са близо над 2000 сигнала, които сме откликнали максимално бързо, да можем да бъдат отстранени. Тоест, вие при директни сигнали реагирате директно. Разбира се, да. Що да. Помни, едно време трябваше да мине през районното кметство, през еколога, да влезе... Не, вижте, ако става въпрос за сигнали, които засягат издаване на заповед, например, за окастрим или някой друго или опасно, да. Нали, да, трябва. Ние подаваме сигнала директно към районното кметство, изискваме така по... Те ни откликват, нали, по максимално бърз начин да ни издадат заповедта, за да можем пък ние да отидем и да направим процедурата. Здравейте! Ало? Да. Ало? Да, слушам ви. Аз така чувам два сигнала. Извинете, искам да говоря. Искам да се свържа. Намалете телевизора и говорете в слушалката, свързана сте. Ало? Да, слушаме. Ами, искам да отправя въпрос към госта на телевизията. Той ви слуша. Да, във връзка с градинката, която се намира на булевард Васил Априлов, между булевард България и булевард Дунав. Градинката се посещава от хубави луксозни коли, които катят по средата на градинката. Има съоръжение за деца, но няма нито една пейка и байките не могат да седнат там и децата им да играят с това е на Дунав 2-4-6. Игрушки, дето има там. Между България и... Да, молбата ми е, ако може... Лива си оправо казах. Повторете отново мястото на градинката. Той е между булевард България и булевард Дунав, по Васил Априлов. Да, добре. Значи... Ще го проверим, да. Това с... няма пейки, а пейките не са ли към районните кметства или как? Ами не, ние също поставяме пейки, основно, нали, само по зелените площи. Вече там пред блоковете, пред входовете на блоковете и районните кметства също. Те също слагат и в градинките, но основно ние слагаме пейки. Миналата година сме сложили може би над 200 пейки в целия град. Толкова, нали, ни е бил бюджета. Взимали сме много пейки, които сме възстановявали. Виждам, като видим, че основата е здрава, нали, ние взимаме материал, който го обработваме, правим дъски и бойдисваме на ново основната част на пейката и ги възстановяваме, те така чувство нови и ги връщаме на място. Здравейте! Имам въпрос към този симпатичен господин, може да не е в неговия ресор, но ми прави впечатление, че цар Симеоновата градина е много уредяла. Лампите, особено лятно време, като светнат, имам чувство, че лампите са повече от дърветата. И някак си няма фантазия в тази градина. И много рязко намаляха дърветата в цар Симеоновата градина. Той е уредяла. Не знам защо така. Добре, сега ще разберем. Има ли редуциране на дървета, поема или друга? Не, аз точно за това се зачудих на госпожата на комент. Аз, когато съм директор, единствено имаше една наполовина изсъхнала липа, която сме отстранявали. Нали, не се е налагало да отстраняваме дърве. Там са в, така да кажем, добро състояние. Но тя е така, не бих казал, че чак толкова уредено. Все пак трябва да има някакво пространство. Нали, това не е гора, все пак е градина. И относно кътовите в момента даже се опитваме да направим нови неща, да вкараме в самата градина, да я пораздвижим малко, но
такава е самата идея, още когато е конструирана, да има повече пространство, но не смятам, че е оредрява. И че има толкова нужда от дървета, защото когато се разлистат сега, има големите площи, те всичките, всичко е под сянка, нали? Няма как да вайря още някакво друго дърво. Това е. Но ще обърна внимание, ще говоря други с моите колеги. Другия вариант да се намалят лампите. Сега относно лампите, там вече към колегите от ОКТ може да се обърнат. Добре. Също с тях градината, мисля, че всичко, всяко дърво е под контрол, така да се абсолютно, каже. Абсолютно, да. Единствено, аз лично не съм съгласен с езерото, което беше унищожено реално. Не знам кой даваше акъл това да се направи, но това е било предишния мандат. Да. Сега има едно изкуствено водно съоръжение. Водно огледало, както при жегите един вик, отидете, пуснете едно яйце, да видите, че то ще се свари. А езерото е измислено да дава хлад, а не да излъчва жега. Ами при настъпване на хубавото време ще пуснем и фонтани, които също вършат тази работа, така че в най-скоро време и те ще бъдат... Охладително. Така, имаме още 5 минути. Да. Ало. Ало. Слушам. Опитайте пак, ако не е станала връзката. Така, сутринта някой спомена за разсадника. Какво е положението с разсадника? Нали имаше там някакви... Имаше разсадник, нямаше разсадник. Какво стана? Имаме все още разсадник. Не е наш, нали? Не е на община Поев, той е под наем, за съжаление, но всички тези растения, храсти, цветя и дървета, които се слагат в града, са оттам. Но си го има. Поддържаме си го с наши усилия. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Искам да кажа, тези, които се обаждат и не са си изключили звука на телевизора, просто ги изхвърляйте, да се научат един път за винаги да си изключват звука на телевизора. Приятна вечер! Така, изключването на звука на телевизора, хората се учат след няколко опита. Редовните зрители знаят. Да. Когато някой не си изключва, значи това е човек, който много рядко се обажда. Ясно се радвам, че все пак се е решил да се обади, а той ще се научи да се изключва. Което дразни хората, но се учат хората. Имаме още едно обаждане. Много... Айде някой по-критичен да е. Няма. Айде, ето го. Здравейте. Ало. Добър ден. Добър ден. Така, искам да разбера към кого трябва да се обърна. Дали точно към вас или друга организация. Значи обаждам се от адрес булевард България 176. Значи имаше беседка пред блоковото пространство, която миналата година беше премахната. Сложиха няколко пейки и няколко месеца след слагането ги отстраниха. Просто не знам защо там има висока, големи дървета, сянка и лятно време и така нататък. Добре, това е интересен въпрос. Ами да, аз мога да отговоря веднага. Не знам по каква причина са премахнати. Как предполагам в моя предишен опит, като заместник кмет в район Централ, имахме много такива противоречия. Слагали сме пейки, махали сме пейки, защото на тези пейки се събират така, хора, попиват си, викат, крещат, хората се дразнат, че не могат да спят, им дигат шум и поради тази причина са примахнати. Нали? В случая пък други искат да имат, защото пък има и възрастни хора, които искат през деня да седнат, да се починат вънка на подърветата.
Това е въпрос, който може да се обърнат към районното кметство, за да разберат по каква причина са премахнати. Или ако госпожата се свържи с нас, да си остави телефон в базата на градини и паркове, даже мога да кажа телефона 032-624-301. Нека да се обади госпожата, да си остави телефона, дори и ми може да проверим какъв е случай, защо са премахнати тези пейки и да върнем отговор. Най-вероятно или към районните кметства, да, но има оплакване. Да, има някакви подплаквания за... Защото зад нашия блок в Тракия бяха с кумшиите направили пейчици, да, масичка, навищи и пушнаха и скаричка да слагат и... Истина. Ами аз имам и такива проблеми дори в новия парк Мир, бивша детска градина, на която се намираше, западен. Прекрасен малък парк, хубава беседка. Еми, извинявайте, всяки ден моите колеги ходят да чистят, пълно е с шлюпки от семки, бутилки от бири, кенчета, кошчета са припълнени с боклуци. Просто не пазим. И явно такива места обособяват хора, които искат да, така, да се позабавляват навънка и не пазат след себе си и правят... Добре, и за финал, тези, които не пазат и сега се чувстват виновни, могат да изкупат вината си, като други ден... Да дойдат да почистят заедно с нас в събота на 2, между 10:30 и 4:30. Има обявени пунктове, от които могат да се вземат и чували, ръкавици в сайта на община Пловдив и в групата Чисто зелено във Фейсбук. Така че всеки добре, може да се информирам. Успех, успех и на това почистване, успех и на тези, които днес утре са в Белодробна и дай Боже градът ни да става по-чист и по-зелен. Точно така. Живи, здрави. Благодаря ви много. Поздрави на екипа, на дърбарите. Благодаря ви. На ландшафтните.